Хора, аз съм Здравко и днес ще снимаме пореден клип на Clash Royale. Както знаете, аз съм пета арена. Свалих малко от кубите. Някакви супер тъпи загуби. Но случва се все пак. Сега Хок Райдера ми между другото седи на трети левел. Уизърта също. Така още не ми се дигнал на втория. Има фриза. Няма за какво да си го купувам. Нещо ново, нищо. Good luck. Да го видим колко късмет ни пожелава. Кой е незначителна атака? Сега Джанета умря. И гледайте какво става. Хоп. Гледайте се. Гледайте се какво става. Хоп. И Хог Райдера. И че си тръжен да... тия арчери умрели. Гледайте се какво става. Хоп. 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 Идеално. Идеално. Въпреки че спекато ще да вземат направо цялата, макар е както и да е. Добре, като пуснем тия... давате отзад с бомбари, това знае. Сега ако не ги остави... Ако ги остави... Не, той пък ги убива ня. Не. Ще правим атака, кога правим сега? Идеално ми дойдох. Супер. Не, ще пускам. То ще заради. Тя не знам дали ще вземе, но знам, че аз ще му взема. Взе, да. Стига. Скелети мръсни, знаеш как ги мраза. Как му пускат скелети? Идеално ми се наредиха. Идеално. Хоп, принче. Хоп, хок. Хоп. Идеал Петрович. Идеал Петров. Просто супер. Супер. Ми ги уби. За какво правят такива въздушни атаки? И гледайте сега. Так. И всичко умира. Не, той ще ме бие. Не, защо? Не, как ме би? Не се усети, че ще ме бие. Не. Бати късметлията. Бати, как ще ме бие така? Мръсно куче и грозно. Сега ще правим нещо друго, че на това малко... Не, малко съм зле. Добре, ще влезем в YouTube. Ще влезем в YouTube нещо ново. Не следа на ютубъри, просто... Няма. Добре, като почват някои такива... Някакви супер тъпи клипове.
Много мразя така. Ега. Оха. О. О. Охо. Това между другото ново не съм гледал. Деросин. Охо. Дерос Косъм между другото много як се направи. 2016. Супер добър. Поглада си тръгва. Добре, сега да оставим. И това беше от мен, хора. Приятно гледане на други клипчета и чао!